здравейте отново с въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Георги Танев се интересува какво ще бъдещето на Мерцедес, след като Хамилтън отиде в Ферари до година. Кой ще бъде неговия заместник? Наистина, темата Мерцедес е много интересна на фона на все по-доброто им представяне в последните, да речем, 2-3 месеца. Какъв ще бъде пътя на отбора като техническо развитие, според мен вече е по-ясно. Те намериха верния път, т.е. колата става все по-добра, може би ще опитат в някакъв етап от следващата година да погледнат по-активно и към 26-та година, т.е. вече да имат един подреден технически отдел, който доста трансформации преживя последните няколко сезона и евентуално бъдещето отново да е много добро или при влизането в сила в новите правила. Сега, кой ще кара тези автомобили е наистина също един много интересен въпрос, защото Джордж Ръсъл ще бъде пилота, около който отбора очевидно ще се развива. Разчитат на неговия талант, разчитат на това, че постепенно ще изчисти грешките си, ще добие допълнителна увереност, примерно победата в Австрия, макар че дойде в някаква степен като следствие на събитията, които се случиха на пистата и сблъсъка между неговите конкуренти. Все пак, винаги един такъв успех носи допълнителна увереност, спокойствие, награда за усилията на отбора, така че в тази посока мисля, че нещата изглеждат доста позитивни за тях. Що се отнася до втория пилот, Тото Волф категорично настоява очевидно това да бъде Кими Антонели. За мен е малко странен неговия избор. От друга страна, в крайна сметка, той може би не може да прости сам на себе си, че изпусна Макс Верстапен преди години. Просто опитват по някакъв начин да бъдат уверени в това, че Кими Антонели наистина е следващия супер голям талант, който се появява в спорта. До момента обаче, от това, което виждаме като представено от страна на младия италианец, аз не съм сигурен, че това е точно така. Значи гледах почти всички състезания във Формула 2 от началото на годината, гледах и голяма част от квалификациите. Кими няма в някаква степен опит, това е ясно, но няма и същия хъст, няма същия усет към скоростта, няма същия усет към двубоите, към битките. Остава 14-ти кола тогава, когато е във втората половина на класирането. Изобщо е далеч от това, което, примерно, никога няма да забравя, казал съм го, може би, доста пъти, състезанието на Льюис Хамилтън в Турция през 2006 година. Формула 2 тогава, когато той беше в абсолютното дъно, как си проби път, единствено Синьо Пике остана пред него. Личеше си, че то е нещо много специално, много различно от всички, които бяха около него. Сега, при Кими Антонели аз не виждам такова нещо. Може би те избързаха с неговото промотиране във Формула 2, нали, прескачайки формулата, и огромен брой тестове прави той. Очевидно се инвестира страшно много, но не съм сигурен, че той е пилота, който ще им донесе голямата слава в бъдеще. Сега, очевидно, пренебрегнаха възможността да ангажират Сайнц, което според мен не беше особено разумен ход. Биха могли да се споразумеят с Карло за 2 години, 26-та година да се опита да изчака, да развият още Кими, ако, разбира се, продължава да вярва в неговия талант. Но поне за сега изглежда, че наистина той е варианта, който те ще изберат. Или Ръсъл с Кими Антонели. Въпросът е в друго, че тъй като той не дава същите очаквани резултати, не само в Формула 2, може би и в тестовете. Може да се отиде в една опция, поне в момента, в който записваме това видео, се очаква нещо подобно да се случи, да си върнат Ботас. Ботас обаче изчаква по-скоро да види какво ще е развитието в Ауди, настоящия му отбор за Заубер, където очакват Сайнц. Ако Сайнц обаче предпочете Уилямс или евентуално Алпин, те биха могли да запазят Ботас за още 2 сезона или година и половина, докато така или иначе отбора се изгражда, отбора трябва да се развие. Последния брой на списанието подготвим един материал за това, докъде са стигнали Ауди в развитието на задвижващата система. Те казват, че всички цели, които имат, са постигнати. Дали това е така, предстои да видим. Въпросът е, че на тях също им трябва и по-опитен пилот. Вече имат Хюлкенберг. Ако запазят Ботас, нещата са окей, ако Сайнц не отиде при тях, което е според мен почти сигурно. Въпросът е, че
в следващия етап на развитие за Мерцедес, нали, остава вариант по някакъв начин да привлекат Макс, което пак не изглежда съвсем възможно поне за 25-та година. Все пак вече сме средата на лятото, отношенията вътре в Red Bull се тушираха най-малко, нека така да го кажем. Red Bull изглежда далеч по-силния автомобил в момента, вероятно и 25-та година ще е така. И ако Тото трябва да избере някакъв междинен вариант, за мен е по-вероятно е да видим точно Валтери в кокпита 25-та година. Не казвам, че така ще се случи или че това е сигурната версия, защото според мен Кими Антонели не е готов. Окей, може би той ще е следващия пилот, може би той ще е следващото голямо нещо във Формула 1, но поне за момента не изглежда така. Така че Ръсъл, технически колата би трябвало да е по-добра, отбора като развитие също, и вече втория пилот поне в един по-краткосрочен период от време, може би тя да е някой като Ботас или Окон, защо не е също дълго години свързан с Тото Волф, с Мерцедес, вече понатрупал опит. Сега Окон е и по-емоционален, по-мотивиран, може би, от Валтери. Това и също е възможност. Така че нещо подобно не бих се изненадал, ако видим. Примерно 25-та година, дори 26-та година, една комбинация от Ръсъл и Окон, Ръсъл и Ботас, нещо такова, докато Кими стане напълно готов. Благодаря за въпроса и за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.